Да. И Христо ако иска да дойде тук. Айде, давай. Давай, ще го качвам. Айде, давай. Ти е тоя костиче. Е съвсем. Сима, бе, брато. И двамата ми сима. Как писок. Tutti frutti. Tutti frutti. Ha. Magita. Не. Аре, сега те ма снимай. Как игра криската, а? Сега да видят тея. Стоп, тя ни кара, сега ще видят едно нещо. Айде. Дигам нивото. Баси смоканите реклами, бате. Да, ето. Чакай, ти пускай телефон. Дай, бате. Айде, Дидо, не само мене съм важен в танците. Разбрахте ли ла? Водиалнати, геймън, само за играчи, YouTube, стане песен. Защо не си нашла песен? За да е отпуск сказки, чупински, няма баски. Виски, конституски. Я. Лакса, на сутринта, пази главата. Я. И няма време за други неща. И баси добрата, дигам нивото. Високо, карам го споко. Който търси и намира, тук има ли? Има, защото и баси доброто. В кое мастахме? Не ме излагай в видеята ни. Тук има разбойник. Его де. Това. Малко да ме смачкаш. Това ти трябва да влизай да побачкаш. Баси бенда. Всички такси генда. Си децента. И каза принцесата. Я. Лакса. Пази главата. Я. И няма време за други неща.
и баси доброто, дигам нивото, ти високо, карам го споко, който търси намира тука, има ли има, защото и баси доброто. Най-лудите, най-накрая сме сами от тея безсамотници. Айде! Той показа на зрителите. Най-накрая се отървахме от тея хора, нали? Най-накрая. Да си върват. Защото първи бяхме тук. Закрия. И занинавам ермагия. Чакай, тука страсти. Wava bear everywhere. Wava bear everywhere. Я малко се измисли. Перфектен казах. Wava bear everywhere. Wava bear every. Те обичат ме. Пуканки. Брум, кажи ми в главата да не ми сваляш снимането. Така. Ти искаш ли да се разкарат всички? И зрителите също искаха, нали? Те да ни се правят на голямата работа, да се